Дойде от кирването, а кайте се. Ти помниш ли? Аз направих тяло за един ден котка, не искам ти, готова. Ти помниш ли миналата година от ските на кайта? Да, верно. На перал ги сляхме. Колко бях изгоряла на соларим. На... Да, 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 мале. Ето под мишниците бях червена. Ама, аз това гледам точно, защото ти явно цяден си ходила и като ти гледам кирка колко ти е бял. Викам, мейхе. Аз като смъртта са, супер бял си. Такова. А пък, нали тогава не си беше бял? Аз, защото принципно не е много полезно пък. И нали съм супер бяла. И заради това гледам, примерно, пролета и лято. Защото аз не чудали на море без соларим и загивам да вторя. Си много, да. Ами... Факле! Не остана. Последен. Ми като се замисля, не иска, вкарахме обаче. Аз ме карали, аз се влачих по лифта, не съм карал. Лифта ме повлекава. Бе за ръце съм. Провече не се навих да карам на севереденицата още пъти да спускам. Май гъза си не боли, да ти кажа. Ма не, то май е от това от снощи. Давай, давай! Да? Да! Аз съм свободна. Те така ли бяха отгоре? Така ли бяха отгоре? Не, това са чашата, не. Е тук. Намаляйте, намаляйте по-вгорната част, защото е меко и излиза, излиза опесачено. После няма и тука да мога да се. А, добре ли? Да. Ого! Добре го видях. Добре. Ее! Какво правим? Набери се! Тя на кръво и... Мини назад, ме. Мини. Мини, аз ще ги ти го подам, защото... Защото имаме цегвар 2 и просто положението е страшно. Така ли? Айде готово.
Чакай.